Господин Митрев, как ще коментирате неприятен обрат в мача? Да, неприятен обрат. Не знам, не издържахме, може би, на напрежението. Млади са зелени са нашите футболисти, но аз съм доволен от тяхното поведение. Показахме, че можем да се борим, можем да победим. Още малко неприятно. В крайна сметка е Светла Волков, главна отбор, който победи от минали кръг в един претендент за финалната група. Опитен отбор са. Според вас все пак необходимо да се направи някаква селекция през зимата? Всичко, когато му дойде времето, ние сега имаме задача и цел в края на тази календарна година. Да спечелим точки, колкото се може повече да го успеем. Това е нашата цяло. Може ли да оцелее някакъв ми добре група? Аз работя за това, аз се надявам да успеем много време.